записано, ще паднат ли барикадите. За всичко това говорим през следващите минути. Димитър Манолов ни е на гости. Добро утро. Здравейте. И добре дошли. Да кажем първо каква част от протестиращите са удовлетворени и доволни и каква част не са. Не признават и договореното от своите пратеници на практика на преговорите и да се ориентираме. Разцепление ли има вече? От снощи това почнах да го наричам полуспоразумение. То така изглежда. Да, за толкова доколкото не можаха да бъдат ангажирани всички участници там. То се и знаеше, то се и очакваше. За второто, за което ме попитахте, още преди да се положат подписите под това споразумение, реакциите не бяха еднозначни. Ние ги гледахме на живо. Имаше включвания от колегите, които са на Хаинбоаз, чието представители подписаха това споразумение, които реакции бяха неодобрителни. Така че какво ще стане нататък ми е трудно да кажа. Да обясним на практика. Аз вчера им предложих един друг подход, който за съжаление не се възприе, защото някои хора много бързаха да си тръгнат с споразумение. Да се разделим за няколко часа, да направим тия консултации и след това да се съберем отново и да се разберем какви ги вършим. И сега в крайна сметка какви са нагласите, защото знаете ли, няколко часа преди тези 7 точки, ние получихме мейл от вашите хора в Пловдив, които казват: време е за национална стачка, не за прибиране на барикадите, а за стачка. И сега в крайна сметка блокадите спират или не, протестът продължава или не. Национална стачка може ли да има? Това е нещо, което няма как да ви кажа, защото знам, че те днес ще събират да решават какво ще правят, но моята прогноза е, че няма да се откажат. Че няма да се откажат и няма да спрат протестите. Нека тогава да ни преведете вашия прочит на думите на академик Денков. Коя част ще работи по пазарни правила, т.е. няма да се ангажира държавата да покрива някакъв разход, и коя част ще разчита на държавата да се поддържа като базова мощност? За кои работните места се запазват и продължават и кои излизат извън? Нека да го по друг начин да ги погледнем нещата. От една страна, в първата част на този текст става дума, макар и да не е записано поименно, за ТЕЦ-2, който всъщност е нещо, е централата, която осигурява баланс. Без нея нещата още състоянието ще се разпада. Не, броя на работещите в отделните централи още взето е еднакъв. Не, това е важно, но тя е най-голямата като производствен капацитет. За нея има сигурност, така ли? И тя до момента работеше по един особен режим, който трябва да бъде прекратен във връзка с европейски регламенти, и сега се чете в Народното събрание, поне така ни убеждават, заради което в това споразумение беше записано, че тя ще се третира като част от критичната инфраструктура, т.е. ще функционира по друг режим. Държавната помощ ще остане, но по законен начин ще се субсидира по друг начин. Държавна помощ в този случай не е точно толкова много прецизен термин, до толкова доколкото ако там се насочат средства, те са отново от енергетиката. Те няма да са средства, които ще дойдат от държавния бюджет, те ще минат през предприятията на БЕХ. Втората част касае по същество частните предприятия. Това са Бобов дол, Брикел, това са топлофикациите, Перник, Сливен, Русе, останалите и мисля, че малкият ТЕЦ Димитровград. Те ще работят, докато могат да издържат в тази пазарна среда, в която се намират. Това какво означава? Аз, доколкото ми е известно на мен, в ТЕЦ Бобов дол се предвижда смяна на горивото, т.е. от въглища да минат на газ. Там се строи един фотоволтаичен парк, двете предприятия ще заработят заедно и се предполага, че ще издържат на този режим с увеличение на въглеродни квоти и че Бобов дол ще го бъде по-дълго време. Тоест не се очаква, че тези хора ще излязат от играта, както казва Виктор, и че ще останат без работа. Там е много важно, специално за Бобов дол, защото той е един специфичен район, по същество той е моноиндустриален и ако там нещо се случи, те не че са цъфнали и вързали, но съвсем ще замине работа. Добре, а за ТЕЦ-2, ако той стане част от критичната инфраструктура, както сте го записали в една от тези 7 точки, не аз.
Добре, окей, те са го записали. Тогава няма проблем с европейските правила и ангажименти и онзи регламент, според който държавна помощ след средата на 25-та не може да има. Така ни убеждават. Така ни убеждават. Между другото, понеже споменахте тази 25-та година, там се завърза един спор между политиците по-скоро, когато стана дума за как беше не режима на капацитет, нещо такова, механизма за капацитет, за който се твърдеше, че ние не сме кандидатствали. Теменушка Петкова, бивш министър на енергетиката, каза, че това не е вярно, че ние сме кандидатствали, но процедурата не е довършена. Това, което Полша успява да направи, България не. Да. Следователно, ако тази процедура бъде довършена, то тогава може да се кандидатства и за удължаване, което направиха и Полша. Доколко това е вярно, се разберете първо. Сега големия разговор и спор и мнение на експерти, които чувахме последните дни на тази криза, е дали пазарния принцип трябва да доминира или социалната цена трябва да си я поделим и да я плати цялото Кое е пазарен принцип? През сметките за ток дори. Кое е пазарен принцип? Пазарният принцип, ако ти излиза прекалено скъпо квотата, аз да ви кажа какво имам да се пробваш да го продадеш с цената на квотата, но да видим дали ще го купят. Това е пазарният принцип. Тогава, когато 60% от разходите ти са за нещо, което някой ти е наложил и ти казва, почва да ми плащаш тия пари, без да е ясно. За квотата говоря. В това няма нищо пазарно. Това е чиновнически диктат. Плюс това непрозрачен начин, по който това се определя, но да кажем, че това е философски въпрос. От друга страна, въпросът беше друг. От друга страна, тогава, когато ти имаш нужда от нещо, което трябва да получиш, цената не е много важна. Тук сутринта си припомних един случай. През 90-та година млякото беше 36 стотинки, обаче го нямаше никъде. И аз си го купувах по 2 лева от разни черноборсаджи и ги давах със желание. Твърдите ли, че ще останем без ток? Дефицита, разбира се, че ще останем, ако въглищната енергетика не участва в енергийния баланс, естествено, че останем без ток. Вечерта в 6 часа фотоволтаиците не произвеждат. От друга страна, какво означават за нас тези гаранции, в които участва държавата по отношение на базовите мощности? За какви средства ще се дават там? Не, тук изобщо не става дума за даване на средства и за такива неща. Става въпрос за преразглеждане на ангажиментите, които държавата е поела в териториалните планове за справедлив преход и които не поправи в срока, в който имаше да ги поправи. Оттам идва цялото напрежение по всичко, което се случва. Защото общо взето късия разказ е този. Защо трябва да поправяме сега нещо, което може да бъде поправено преди тия планове да бъдат внесени? Следователно, ние не ви вярваме, че вие ще ги поправите и честно казвам, основателно не ви вярваме, защото да поправяме в Брюксел нещо, което сме могли да поправим в София, е безумно. И затова тези хора, които не харесват това, казват следното. Върнете обратно и ще гледате тези планове, които сте занесли в Брюксел, поправете ги и пак им ги занесете. Пак да ви върна на поддръжка за ТЕЦ-2 като базова, като критична инфраструктура, за да може да покрива, казвате вие, в момент на върхово потребление, като няма фотоволтаик, да не оставаме без ток. И в момента на базово, разбира се. Останалите при тези пазарни, вие оспорвате думичката, чухме защото при наличните правила да се плащат тези цени на въглеродните емисии, ще оцелеят ли или постепенно смятате, че от само себе си този плавен преход ще се случи? Системата е така замислена, че ще да бъдат смачкани, разбира се, и да не могат и финансово да издържат. Друг е въпросът, че може да се преодолее цялата тази работа. Ако поне не бива да ме считате за някакъв талибан, нали, въглищар, който непременно се е взрял в това. На всяка цена, дали да има въглища. Точно така. Аз съм за всяка алтернатива, която може да свърши работа, но нека да я видим. Не е готова. Никъде я няма. Вижте, че в Германия демонтират ветрогенератори, за да копаят на тяхното място въглища. В Германия демонтират ветрогенератори, за да копаят въглища. Не е ли фейк това? Разбира се, че не е фейк. Но така или иначе, дори да допуснем, защото това е, разбира се, един доста краен пример, да допуснем, че е фейк, но никой не може да отрече, че в Германия
Отварят атомни централи, въглишни централи. Това никой не може да го отрече. Отварят, аз Може да не е точно на местото на този генератор, ако това е фейк, но там отварят въглишни централи. Миналото година отвориха 12. Ако е вярно, че има гаранции за базовите мощности, а пък за другите, вие казвате, че има начин пазарно да се преодолеят предизвикателствата и да оцелеят така, че да няма миньори без работа и служители изобщо. Срещу какво сте против? Какво ви притеснява тогава в тия 7 точки? Притеснява ни, че няма гаранция за механизма, по който това ще се случи. Идеята е, ние сега пратихме едни грешни неща и ще отидем да ги поправим в Брюксел. Нали така или иначе има срок до края на годината за тези нещо, което давно трябва да стане в Брюксел, а не тук. Значи, ние казваме така, не ние, колегите там казват, върнете ги, поправете ги и им ги дайте на Брюксел отново. Че ние още 3 месеца можем да сме с барикади по магистралите, господин Манолов. Дано не се стигне до там. На всичкото отгоре. На всичкото отгоре, ако този процес се развива, поне преди малко споменахте за стачка, дали ще стане национална стачка, в което аз не съм чак толкова убеден, но спокойно може да стане локална стачка. Нали, там на място. Локална стачка значи блекаут. Обяснете още веднъж... Затъмнение. Да, разбрахме ви, да. Обяснете още веднъж, защо не плащаме всички ние като потребители, вече към нашите зрители ориентиран въпрос,